Добре дошли в Есен Старо, да видим картите за месец май. Иерофанта, кралица Пентакли и Паш Пентакли. Май започва с нужда от ред, структура и яснота. Ще усетите желание да подредите живота си, да следвате по-ясен път, да се придържате към нещо сигурно и изпитано. Това е период, в който може да търсите съвет, знание, правилния начин да направите нещата и това е напълно окей. Ще искате нещата да имат смисъл и основа. Не бързайте, а действайте правилно и спокойно. Да преминем към следващата карта. Тя е кралица Пентакли. След Иерофанта идва едно много красиво заземяване. Кралица Пентакли ви дава енергия, в която започвате да се грижите по-добре за себе си. Емоционално, физически и финансово. Това е карта на комфорт, грижа, стабилност. Карта на създаване на сигурност. Ще искате през май месец да ви е спокойно, уютно и подредено. И това ще ви носи сила и комфорт. И третата карта, която се падна, е Паш Пентакли. Тя е много красива карта с много ярка енергия, защото говори за реален шанс. Не просто идея, а нещо, което може да стане стабилно във времето. През май може да усетите желание да започнете нещо ново, възможност, която изглежда малка, но ще има потенциал, нещо като нужда да учите или да развиете ново умение. Това е месец, в който не се хвърляте в хаос или крайности. По-скоро подреждате мисли, стабилизирате живота си и започвате нещо ново, но разумно. Май месец не е за бърз успех, а за здрава основа. Съвета казва: не губете дивото в себе си. И точно тук идва много интересен обрат. Всичко около вас говори за структура и стабилност, но съветът каза да не губите дивото, хубавото в себе си. Върнете се към естествената си същност, излезте от прекаления контрол, позволете си да бъдете по-истински и по-свободни. Не се затваряйте в рамки.